Благодаря за думата, колеги. Следващият матч ще се води до една победа. На път за ринга. Стегло от 130 кг. Висок 198 см. Дами и господа, българската мечка! И неговият опонент. От Велики Новгород, Русия. Сега от 104 кг. The North Star. Johnny Blackheart. Историческо събитие, дами и господа. Първият матч на ринг на открито в България от много години насам. Калата, българската мечка срещу Джони Блекхарт. Джони Блекхарт се нарича Северната звезда по някаква причина. Каква е тя, колега? И гонгът е бит. Мечка! Смело начало от Джони Блекхарт. Опит за туш от Калата. Бързо повдигане от Джони Блекхарт. Това беше. До момента Калата е непобеден. Джони Блекхарт ще се опита да промени тази статистика. Така е, на последното Renegade шоу в Димитровград той успя да победи Булдога. Инерцията го носи и набира в момента също инерция, но със сигурност е сериозно предизвикателство да повали българската мечка. Било е сериозно предизвикателство и за гримьора си. 100%. Това е своеобразна мечешка прегръдка, Хектор. Абсолютно българската мечка показва силата си. Мечешка прегръдка в гръбнак от Рушач. Отново мечката е на крака. Отново във водеща позиция. Може би да припомним на хората от публиката, че българската мечка е от отбора София Bears. Те са отбор по американски футбол. И със сигурност той е провел няколко тренировки с тях. Също така в подкрепа на българската мечка около ринга е и прекрасната Мери Крос.
Какво ли готви българската мечка? Какъв ритлик от българската мечка! Така нареченият Биг Булт заземява Джони Блекхарт, Северната звезда! Трябва ни шпатула да изтържим Джони Блекхарт от ринга. Но българската мечка не е готов да приключи матча. О, да. Но Джони Блекхарт има други планове. Той се върна. О, амбициозно. Стигане от Джони Блекхарт. Джони Блекхарт не бива да бъде подценяван. Факт, изключително хитър е. Има извоювани няколко победи вече в своята кариера, но Калата, както казахме, е друг звяр. Много интересно ударно начало за българския кетч. Ударно беше и за Ник Ести, защото го удариха в канваса по-рано. Факт. Чакаме да разберем дали той ще бъде в кондиция да има матч днес. Докато чакаме, гледаме как българската мечка и Джони Блекхарт се опитват да се унищожат един друг. Това беше интересно движение от Джони Блекхарт, но не съм сигурен, че беше изключително чисто. Както и да е, на него обаче му помага да има надмощие. Инерция за Джони Блекхарт. Какво ли следва? Опита се да отнесе мечката. Да видим На дали да... второто въже. И това е дропкик. Калата е на земята, опит за туш. 1, 2. Мечката. Не е достатъчно. Мери Крос се опитва да вдигне тълпата и да застанат зад българската мечка. Дали това ще стане? Подготвя нещо Джони Блекхарт. Какво ще се опита да направи? Джони не дразни мечката! Спайнбастър! Предупредих го! Отново за части от секундата. За части от секундата Джони Блекхарт не успява да изпълни плана си и е погръб на земята. По адрес на Джони мога да кажа, че който го е страх от мечки, да не е ходил на откриването на мотосезона! Много актуално, Хектор. Аз съм винаги подготвен. Така е, сякаш си ги пишеш предварително. Джони Блекхарт, втори опит. Отново мълниеносни сплашове в ъгъл. Трети опит. Не е ларият! Мечката отнесе главата на Джони Блекхарт. Добре, че не я използва, иначе ще да е много зле. Калата подготвя публиката, подготвя опонента си за финал. Дали сега му е времето? Хвана го за гърлото. Задушаващо дръжване!